Здравейте хора в новото видео в канала. Ето, че след лятния период вече се завръщаме и към стария тип видеа. Както видяхте в предишните видеа, бях на почивка в Испания. Имаше също така и 4 видеа заснети в България, за които също искам много да благодаря на моите приятели, които ми помогнаха с заснемането, с обработката на видеята и като цяло с самата организация, което със сигурност не беше лесно. Просто както и вие видяхте, всичко беше снимано много професионално, с професионална камера, а не както го правя сега с телефона, когато съм сам. И мисля, че се получиха доста добри видеа. Така както казах, вече съм си обратно във Виена, което значи, че отново се започва с тежки тренировки. Също така има няколко новости, имам нов хранителен режим, имам нова тренировъчна програма, но ще поговорим в детайли за тези неща малко по-късно във видеото. Като плана за деня е да отидем да закусим, след което имаме леко разтягане и оттам отиваме да потичаме. Имам около 15 км на може би нормално темпо, горе-долу на около 5 минути на километър, след което трябва да отидем да напазаруваме. Също така ще ви покажа, разбира се, какво ми е нужно за самата диета. Започнах покачване на мускулна маса, влизам в период на покачване, който може би ще продължи някъде до около февруари-март. Ще ви покажа самия хранителен режим, ще ви покажа нещата, които ще си закупим от магазина, след което над вечер, може би около 8-9 часа вечерта, ще е късна тренировка. Имам тренировка за крака, която също, разбира се, ще ви покажа, ще ви взема с мен. Нека да отиваме към закуската и да започваме. Ето и от какво ще ни се състои закуската. Имаме точно 60 грама овесени ядки, имаме около 100-150 грама гръцко кисело мляко, също така е доста високо протеиново. Имаме, днес съм избрал да си взема от вкус ягода, от ЕСМ протеина. Тук може би ще сложа около 40 грама, ще сложа и може би малко вкусител, нещо от сорта на, не знам, може би около 3-4 грама. Имаме и преди самото тичане 300 мл от сока от червено цвекло. Доста ми помага, говоря съм и в други видеа за него. Общо взето това е закуската, около 600 калории. И така, ето че приключихме с тичането. Горе-долу час и 13 минути. По принцип го планира за час и 15, направих час и 13, което е супер. Като цяло доста тежко тичане. Със сигурност не съм в формата, в която бях преди лятото, т.е. първите клипове април, май месец. Тогава мога да кажа, че наистина бях в доста по-добра форма. Може би най-добрата форма в момента през живота ми до момента. Като цяло няма голямо значение. Сега целта ми е да посвикна с повечето хранене, което ще приемам, защото съм в момента между около 3200-3300 калории, като целта е прогресивно да стигна до 3500 калории за някакъв период от време, вече в зависимост от това, как се покачва килограмите, колко мускулна маса покачвам, харесва ли ми начинът, по който изглеждам и така нататък. Вече си личи, че със сигурност съм бил на почивка, все пак нормално е. Това също е важно да прекарвате време с семейството си, с приятели. Може би ще ми трябват едни 2-3 седмици пак да влезам в оптимална форма, но все пак 15 км избягани. Сега ще ви покажа какво ще хапвам, какви сумплименти приемам след самото тичане и се подготвяме за втора тренировка. Ето, че не само аз ще хапвам, а и котките. Ето ги чакат и двамата. Айде, ела тук. Коби! Ето и какво ще хапвам аз след самото тичане. Имаме 200 грама краставица, имаме около 330 грама риба пангасиус, доста добър вариант на протеин. Също така съм си нарезал около 600 грама диня, 550-600 грама диня. Като добавки ще приемам, тук съм си разтворил една таблетка магнезий, имам 4 таблетки омега-3, една таблетка витамин С и Animal Pack. Animal Pack започна да го приемам горе-долу преди около 2 седмици. Като цяло съм доста доволен от него, възстановяваме доста добре. Както съм говорил в други клипове, това все пак са добавки, главните ползи са ми от храненето, но ако мога да кажем да взема от тях едни 5
5-6%, 10% да се възстановявам по-добре, защо не. Както виждате, доста изчистено хранене, но все пак съм видял, че това за мен работи. Так, това е храненето, след което ще отидем и към магазина да напазаруваме някакви неща. Ще се видим след малко. Починах 1 час, вече съм в колата, сега съм се заплатил към Lidl, за да напазаруваме. Дори съм си направил списък този път, за да не забравя абсолютно нищо. Ще ви покажа след малко и какво сме си закупили от магазина. Здравейте! Шамал куц? Намерихте. Пет чанти по-късно от Lidl. Супер. Нали? Супер. Гучи чанта имаш, да. Кошар. Ето, че вече сме и в къщи. Пребрахме се от Lidl, както вече видяхте, закупихме неща за около 200 евро. Тези продукти може би ще стигнат за около 10 дни. Горе-долу за толкова съм ги планирал, но в момента в режим на покачване е така. Просто съм си казал, че от храна със сигурност няма да песта. Между 5 и 600 евро ми излиза цялото хранене на месеца. Доста чисти храни, имаме месо, картофи, също така имаме доста плодове, както също може да видите и доста месо, скирове, морски дарове съм си взел, евентуално за паста. Тук има още няколко неща, като зеленчуци, плодове, тортили. Да, там протеините до сега със сигурност. Авокадо, горе-долу за следващите 10 дни сме готови. И така разопаковахме нещата, сега е време и за третото хранене за деня, което ще се състои от две тортили пълнозърнести, имаме 200 грама пилешко месо, също така имаме и около 100 грама авокадо и като за десерт имаме 200 грама боровинки. Както виждате, като цяло храненето са ниско калорични, но пък са доста обилни. Като цяло съм заситен през абсолютно цялото време, все пак нали, и 3200-3300 калории са изобщо малко, които са нали, калориите за момента. Ще ви покажа също така и какво си приготвям като предтренировъчни продукти. След малко ще хапна сега, може би ще минат около час, час и половина преди да започнем и с подготовката за самата тренировка, след което отиваме към фитнеса, ще направим тренировката за крака и след което най-вероятно ще ви покажа и малко повече в детайли от какво се състои диетата, колко пъти ще хапам на ден, какви са макросите и така нататък. Общо взето това е плана за остатъка от деня. Както казах, ще ви покажа нещата, които приемам при тренировката. Имаме 6 грама горе-долу елцитролин. Сега ще си ги измеря. Също така може да си купите готови предтренировъчни продукти. Лично аз обичам да си ги смесвам самичък. Просто знам какво слагам, по колко си слагам и така нататък. След което също така имаме и около 6-7 грама креатин. Малко повече, 8 грама креатин. По принцип няма никакъв проблем, дори да сложите малко повече от креатина, няма абсолютно никакъв проблем. И като последно слагам бета-аланин, това е просто за самото напомпване по време на тренировката. За сега са 13, тук може би ще сложи около 3. Не повече, защото просто започвам да усещам самото треперене доста по време на тренировка. Затова около 3-4 грама, не повече. Просто, както казах, при повечето не ми влияе чак толкова добре. Около 3-4 грама усещам пълните ползи на самия бета-аланин. Общо взето е това. Предтренировъчни продукт също така имаме едно ноко. Тук имаме около 180 мг кофеин. Като цяло е доста, но както видяхте днес имах доста дълго тичане. В момента имам доста брутална тренировка за крака, която също ще снимаме. Единственото, което би било някакъв проблем е, защото вече е около 6 часа. Ще побързам да отида да направя тренировката, просто защото да не ми влияе чак толкова на съня. Чак толкова късния прием на кофеин. Това горе-долу са нещата, както казах, бета-аланин имаме 3-4 грама, имаме и елцитролин на 5-6 грама и от креатин също така 6-7 грама.
плюс евентуално кофеин, ако ви трябва. В други видеа също съм казвал, че единствения така по-голям прием на кофеин ми е преди тренировка за крака. Други тренировки също са ми доста тежки, но не смятам, че имам чак такава нужда от толкова голям прием на кофеин. Обличаме се и отиваме към фитнеса. I left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. I was caught up in a situation, could have gone real bad. I took a long vacation, no doubt left man of them mad. Gone. I left the hood, I said I would, so I'ma get mine and I won't feel bad. Nah, if they could, they probably should, but most man end up in a two-man pad. Left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. Ain't coming back. If they could, they probably should. Oh yeah. I left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. Left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. Ain't coming back. If they could, they probably should. Oh yeah. I left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. I was caught up in a situation, could have gone real bad. I took a long vacation, no doubt left none of them mad. I left the hood, I said I would, so I'ma get mine and I won't feel bad. If they could, they probably should, but most man end up in a two-man bad. I was caught up in a situation, could have gone real bad. I took a long vacation, no doubt left none of them mad. I left the hood, I said I would, so I'ma get mine and I won't feel bad. If they could, they probably should, but most man end up in a two-man bad. Left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. I ain't coming back. If they could, they probably should. Oh yeah. I left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. Left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. I ain't coming back. If they could, they probably should. Oh yeah. I left the hood, I said I would. I left the hood, I said I would. I was caught up in a situation, could have gone real bad. I took a long vacation, no doubt left none of them mad. I left the hood, I said I would, so I'ma get mine and I won't feel bad. If they could, they probably should, but most man end up in a two-man bad. I was caught up in a situation, could have gone real bad. I took a long vacation, no doubt left man of them mad. Gone. I left the hood, I said I would, so I'ma get mine and I won't feel bad. Nah, if they could, they probably should, but most man end up in a two-man bad. Left the hood, I said I would. Ще правим днеска с 95, особено след тичането. И особено както още не съм свикал на предишни тренировки. Със сигурност ми е паднала и силата. Отделно от това със сигурност лично. Ще ми трябва известно време да постигна с самото хранене. Просто стомаха ми е доста пълен цялото време. Все пак, както казвам, са малко калории, така че имам първо упражнение крек, след което веднага минавам на промъска тяга с дъмбели, 30 кг на ръка и оттам отивам на кеттлбел свинговете. Тия трети упражнения ги редувам, като ги правя първа, втора и трета серия, след което, разбира се, имам лека почивка, може би около минути-две и продължавам кръга да завъртам 3 пъти. Още малко. Как не може? Още малко. Айде. Мерси. И така, YouTube. Ето, че вече сме вкъщи. Видя си тренировка за крака, като цяло беше доста добре. Тук що си приготвих и самата храна, която сега ще ви я покажа. Това най-вероятно ще е последното хранене, въпреки че останаха още 300-400 калории. Възможно е да почакам малко да ми слегне храната, след което да си ги добавя и тях. Както виждате, като се храните чисто, тези калории са доста. Наистина, храненията са много обилни. Със сигурност дори над килограм хранене. Е това, като добавим всичките плодове и зеленчуци. Нека да преминем и към последното хранене. Ето това е последното хранене. Имаме салата Цезар, която е с кариди. Направих 300 грама с кариди горе-долу. Дори съм над дневния протеин за деня. Също така съм сложил доста краставица, доста маруля вътре. По-скоро айсберг.
Също така съм нарязал и цял пъпеш, имам горе-долу около 700 грама пъпеш и за допълнителен въглехидрат си направих 3 пълнозърнести филии на тостера с авокадо и малко Филаделфия, просто защото не мога да се достигна калориите по друг начин. И тук също така имаме 2 хапчета ашваганда и 2 хапчета магнезий, също така и цинк. Това е последното хранене за деня. Най-вероятно, както казах, ще изчакам малко да ми слегне храната, след което ще се добавя и още може би около 300 калории, може би най-вероятно от някой протеинов пудинг. И така, YouTube, ето че вече хапнах. Пред лаптопа съм да свърша малко работа. Също така иска сега да ви покажа и малко в детайли самия хранителен план. Само ни останахме будни с него. Да преминем и към самия хранителен план, как ще се храня в следващите месеци. Също така ще преминем и през тренировките, просто да ви кажа като информация как ще процедирам аз. Така че нека сега да преминем и през хранителен режим. Ето го и самия хранителен режим, който си изготвих за следващите може би около няколко месеца. Имаме като първо хранене 3 варианта. Това е самото ми предтренировъчно хранене, т.е. преди фитнеса по принцип. Да, днес малко поразмених нещата, първо беше кардиото, след това фитнеса. Планирам първо да направя фитнес тренировката, защото все пак в момента ми е приоритет, след което да отида и за втора тренировка, евентуално тичане или вид кардио, няма значение. Така като първа тренировка имаме 650 калории, тук имам като цяло 2 вида с овесни ядки, също така плодове, диня, пъпеш и така нататък, по-скоро сезонни плодове. 2 опции с овесни ядки, един път с скир, един път с яйца, след което имаме, разбира се, трета опция като пълнозърнен хляб с яйца, авокадо и така нататък. Както виждате, абсолютно всякъде имам сок от червено цвекло, това ми е просто го приемам абсолютно всеки ден, помага ми. Със сигурност му виждам ползите, както и за тренировките, така към издръжливостта. Да, доста помага. Също така и кафе обичам да консумирам рано сутрин, просто да мога да съм малко по-свеж през целия ден и да съм малко по-тонизиран. След което минаваме след тренировъчното, т.е. след тренировката за фитнес, която е. Тук имаме 600 калории, пак доста чисти хранения, имаме ориз, басмати, пилешко месо, втория венец с сладък картоф и телешки кюфтета, разбира се диня или пъпеш или круша винаги имаме като десерт след самото хранене, и като трето, разбира се, имаме пилешко филе с пълнозърнест хляб. Тук може дори да използваме и пълнозърнеста тортиля, няма никакъв проблем. След кардиото имаме около 1000 калории, това ми е най-голямото хранене за деня, просто за да мога да зареда. Все пак ще съм правил вече 2 тренировки, това хранене мисля да е около 6 часа, може би 5-6 часа след обяд. Тук пак имаме ориз, телешки кюфтета вече в доста по-големи порции с пармезан, пак ето пълнозърнеста тортиля с пилешко месо. Имаме червена чушка, доста богата на витамин С. Имаме авокадо за допълнителни мазнини. Също така имаме пържоли от свински врат. По принцип не смятам да консумирам свинско повече от 2-3 до 4 пъти може би на седмица, смисъл да не е абсолютно всеки ден. Не че го избягвам, просто телешкото и пилешкото в момента са доста по-добри варианти за мен. Също така имаме и доста салати, както виждате. Имаме зехтин, доста добър източник също на мазнини, на полезни мазнини. Като четвърто хранене имаме около 800 калории, пак голямо хранене. Това е един вид четвърто хранене се пада. Имаме пак ориз, свински врат, имаме телешки кюфтета, пак ще наблегнем доста на тях. Пак имаме пилешко филе с пълнозърнеста тортиля, авокадо, пъпеш за десерти. Това вече ми е храненето пето. Тук най-малкото хранене през деня, просто за да мога да си достигна протеина и самите калории. Имаме котич сирене с бадеми, диня пак за десерт с мед. Както виждате, абсолютно никъде не падам по 30 грама протеин, дори в това малко хранене това ми е минимума. На другите, както виждате, имам по 60, по 50 грама протеин, дори до 70 вече тук в най-голямото ми хранене след самото кардио. Така че да, тук също имам 3 варианта, един път с котич сирене, един път с скир и фъстъчено масло, доста вкусно хранене, и също така имам и кисело мляко. Тук също може да вкарам и грейк йогурт с орехи, пак с диня или евентуално пъпеш или някой друг плод, няма голямо значение като цяло. И вече тук това са и общите калории, на които съм в момента: 3200 калории, 240 грама протеин, 71 грама мазнини и 400 грама въглехидрат. Като пак ви казвам, най-вероятно около ноември-декември месец, вече като посвикна с тези калории, най-вероятно ще минем на 3500. Това мисля да ми е максимума за тази зима и за този период на покачване. Общо взето това е всичко, що се отнася до самото хранене.
Колкото до тренировките, в момента мисля да тренирам 6 пъти на седмица, като сплите бутащи, дърпащи крака. Както видяхте, тренировката за крака я правих 3 упражнения по 3 серии, като имам в тези 3 упражнения общо 9 серии, като това е единия кръг и правя общо 3 кръга. Тоест имам на всяка тренировка 9 упражнения по 3 серии. По принцип го смятах да са 4 серии, в зависимост от това колко добре напредвам, може с времето да ги увеличи на 4 серии. Може би от ноември искам просто малко да посвикна, защото следва го този режим горе-долу около една седмица и видях, че просто не се възстановявам от толкова много серии. Мисля, че бяха около 210 серии на седмица или нещо от сорта. Ако е само фитнеса, най-вероятно ще мога да се възстановявам, но просто с самите тичания, с самото кардио, както виждате, дълги сесии по 15, по 20 км, може би на седмица в момента ще гледам да тичам пак около 40-50 км на седмица. Пак ви казвам, това не е типичната бодибилдърска програма, по която спирам кардиото, тъпча се и така нататък. Просто не искам да се обездвижам, не ми харесва това нещо. Както виждате, също така и не е някакъв дърти бълг, даже напротив, храненията са доста изчистени, доста тренировки, наистина много тренировки, за това ще ми трябва, но пък и хубава храна, за да мога да се възстановявам. Също така и добавките, както видяхте, това са всички добавки, които приемам в момента. Според мен всичко останало е маркетинг, няма смисъл да се приема. Това видео като цяло стана доста по-дълго, отколкото планирах. Просто исках да ви дам апдейт, как ще процедирам в момента от тук, може би до, пак казвам, до март месец, може би, докато започна вече да изчиста. Надявам се да кача може би около 7-8 кг наистина чиста мускулна маса, като не си давам илюзия, особено като натурален атлет, че ще качвам повече от килограм и малко чиста мускулна маса на месец. Дори на това бих бил доста доволен, ако е килограм на месец чист. Чиста мускулна маса, чист килограм да качвам на месец би било супер, защото все пак имам до края на годината са точно 4 месеца, след което да кажем, ако го правя до март месеца, още 3, така че 7 месеца за 7 кг би било супер. В момента теглото ми е около 84, да кажем да стана около 90-91 и след това вече за лятото пак да ги смъкна драстично килограмите, просто да мога да изчистя и разбира се, целта ми е да съм в най-добрата форма през живота ми. Така че тук ще сложа край на този клип. Надявам се да ви е било интересно. Пак ви казвам, завърнахме се към старите тренировки, към стария начин на заснемане на видеята. Също така може да пишете в коментарите дали имате и вие някакви идеи, каквито и да са чаленджи, кардио чаленджи, различни тренировки. Също така видях, че доста ютубъри правят и тренирам например, като някой професионален атлет или като някой доста известен човек. Това също може да го направим като поредица. Така че да, каквото би ви било интересно, просто ми пишете в коментарите да ми давате идеи. Така че ви призовавам да се абонирате, да харесате клипа, ако ви е харесал и ако ви е бил полезен, и очаквайте много скоро новото видео.